признах грехът, беззаконие не скрих, гвоздей в теб жестоко забих. Не исках аз, о Боже мой, моля те, прости, оскърбихте аз, наранихте. Не исках аз, Боже мой, моля те, прости. Очите ми заради те роня сълзи, душата ми страда. Върни се ти при мен, не че не искам, жаля те аз, но грехът е пред мен, отделя те от мен. Върни се ти.